Тара, BTV, здравей! Здравей! Това е Муши. Нали? Ей, Муши! Не може да не я поздравим. Кажи здрасти, дай пари за пасти. Каква порода е Муши? На BTV компания. Тя е малтийска болонка. Това са твоите най-близки хора, които обаче не са край теб. Това е малката ми дъщеря, шампионка по фехтовка на Съединените щати, Силвана Ганчев, и Джони Ланкшир, ученик мой от Олимпийски отбор за Мюнхен 72-а. Той е на нея? Той е съпруг. Това е голямата ми дъщеря, супер дизайнерката Джулия Ганчев, и това е човека, с който живее вече 7-ма година, един от топ манекените в Париж на най-известните моделиери. Това е сестра ми, например, която е джаз певица, прекрасна. В България много хора я познават. Тя има 5-6 къщи из цяла Америка и почина от отравяне на кръвта. Нейният прах е в градината тук, в специално ковчеже под цветята, и всеки ден, всеки втори ден с Шуши отиваме на едноминутно отдаденост към нейната памет. Сега сме в дома ти, който със сигурност Добре дошли първо. Благодаря, че ни прие. Е Разтреса се тук. Разтреса се и той яко, Шуши се изплаши, цялата махала се събра и всички са много единни тук и хората се обичат за разлика от някои други места в отечеството. Дай да вървим напред. Какво стана, когато разлюля? Домът ти е пълен с картини и много паднаха някои от картините, поправяхме някои от рамките, ето тази, например. Бързо се справихме с задачата, никакъв проблем голям няма. Изплашването беше не толкова голямо в нашия дом. Имаш ли напукани стени? Има, да, но долу, в апартамента за гости долу. Къщата ти е стабилно построена. Абсолютно, с много железобетон двоен и така предполагах аз, че ще има. Как реагира, когато започна да люлее? Аз с доста голямо смирение, Шуши с голяма оплаха. Муши? Муши се държи прилично. Понеже много неща ти предстоят, сега виждам тук едно кристално кълбо. Това кристалното кълбо на Жорж Ганчев ли е? Не, това е работа на един мой приятел, която носих в Лондон. Понеже кристалното кълбо се използва за предсказания, как виждаш политическата сцена до година по същото време? Много мъглява. Още не я виждам. Много ми е рано да кажа. Много се тревожа какво става с моя народ и обичам го до смърт и затова губа доста сън, като виждам какви неща стават. Предполагам, за това реши да се включиш и в политическата надпревара. Изконно задължение. Уверявам те. Изконно задължение. Аз имам много да връщам. Един щастлив човек като мене... Тото имаше време, в което казваше, че не възнамеряваш да се връщаш, искаш да си починеш. Така беше. Вярвах, че вече други ще поемат. Дай да видим нагоре какво става, защото имам усещането, че интересни неща можеш да ни показваш. Благодаря. Заповядайте. Така, като се качваме нагоре, как реагираш вече на всички въпроси и обвинения, които получаваш при завръщането ти на политическата сцена? Нямам представа какви обвинения имаш предвид. Например, че може би партия като твоята може да взима гласове за друга партия. Не знам и какво значи това. Моята партия е Български бизнес блок. 2 парламента съм вкарал по 13 души джобни пари. Ти беше на косъм да станеш и президент? Нямам вече такива щения, тъй като сега трябва всеки един от нас да даде своята дан, общата дан за отечеството. В Индия, например, бехме ето ги. Прекрасният бог Кришна. Това ли е твоя бог? Не, това е на индийците бога. Аз уважавам всички религии. Те са оригинален път до единствения Господ Бог. Ето Махатма Ганди, който изгони английската империя без един изстрел, например. Велик човек. Ето ви българското старинно скривалище, например. Всяка българска къща е имала скривалище. Не пожелахте ли с Шуши да влезете вътре? Как се влиза, между другото? Ето, това нещо. От тук. Ето ви. Стълбицата. И това нещо слиза додолу. Колко често прекараш в скривалище? В скривалище се влиза просто с наши приятели на верандата, като един ритуал във връзка с старобългарите. Кога един политик трябва да се скрие? Политиците се крият през цялото време и главно си крият парите. Тези, които не са блъскали като мен 35 години в Англия и Америка, трябва тепърва да обясняват откъде са. Как ще се случва финансирането при теб? Защото сега са ни кризисни времена. Аз си финансирам всичко в момента сам, но ще дойдат донации от хора прозрачни, честни, които
ще дадат по-малко и капка по капка вир става. Така става честна кампания. Вярваше принципа на Обама ще проработи. Абсолютно. Аз нямам проблеми в това отношение. Млади хора идват от всякъде. Нали? Аз идвам заради младите хора обратно. Смяташ ли, че пак можеш да станеш политик с китара? Аз политик с китара не смятам да ставам те първа, тъй като ще бъда 73 години на 29 август тази година. Но мога да дам още много щафетата от себе си на много хора, които могат да използват това нещо за добри цели за бъдеще. Тук има един интересен алпинеум, или как да го нарека това? Това е един фонтан с риби, които в момента ги няма, защото като се върнахме от Щатите, тук огромни студове са били през зимата и още не сме стигнали да турим водата и да сложим рибите от тук. Като погледнете вече, това са клеветата, например, или лафулия от... Коя е била най-голямата клевета по твой адрес? Всеки ден, но това са дреболи. Имайте предвид, че хората като обеднеят вече трябва да занимават с клюки, а пък политиците с клевети, за да може да вървят нагоре. Жалко, че това са оръжията, с които някакви хора си служат. Аз вярвам в Бога и вярвам в морала и вярвам в любовта си към отечеството. Любородието е едно задължение. И се моля Бога всички хора да го пригърнат, докато е време. Да видим сега къде е мястото за твоята молитва. Ето, нагоре по тясната стълба. По витата стълба. Колко пъти? Аз съм открил това 95-96 година. Ето, Възкресение Лазарова, чудесата на Христос, например. Ето едно отляво долу. И това са... Ето да седнем малко и да помълчим. Коя е била твоята грешка? Аз имам много грешки. Всеки греши през цялото време. Ние всички сме грешници, само че... Може да си признаеш една грешка. Политиците трудно си признават, артикулират грешките. Аз дойдох с много романтични цели и мислех прекалено добро за хора, които беха пълни с злост и подставени лица. И моята наивност е голяма грешка в политически мащаб. Би ли се коалирал с Бойко Борисов, например, в едно следващо правителство? Такива въпроси не мога да отговоря, тъй като трябва да знам първо кой е в парламента, как е влезъл, честно или почтено, и да знам кои са хората, с които може да се работи в името на България. И с кого би работил в името на България? Вкарам 20-25 души, за което имаме голям шанс този път. Аз съм ученик на Ханс Дитрих Геншер, който беше и външен министър на Германия дълги години, който е пък ученик на Ото фон Бисмарк. Те са хора, които винаги в центъра могат да бъдат баланса. Как го вижда следващото правителство? Това е моята роля. Си човек, който трябва отдавна... да бъде задължително про-българско, а не майко-продавско. Задължително. Симпатизираш ли на сегашното управление? Аз симпатизирам на всеки кадърен човек във всяко управление. Мисля, че и Бойко има добри черти, добри постижения и лоши. Има лоши съветници от улицата. Първите 3 неща, които би направил за България, ако имаше власт? Първо, на всяка цена да обедина народа ни в една мисъл. Младите трябва да им се даде достойна щафета и да раждат деца, да им плащаме заплати абсолютно в унисон с дипломите им. Те бягат в чужбина заради липсата на унисон с постиженията и дипломите. И последно, защото политическите послания са клише, а ти принципно бягаш от клишето. Някакъв кратък поетичен рефрен, с който би се обърнал към хората. Първо, молете се Богу, че България ще има след 50 години. И второ, всеки българин и българка струва целия мръз в злато по моята изчислителна система. Но само напред и да живее България.